Здравейте, приятели! Аз съм Райс, а вие с нашия BookTub канал четат ли двама? Видимо от заглавието, днешното видео няма да е ревю, а ще бъде нещо малко по-различно. Нещо, за което, за да си призная честно, си бях казала, че скоро няма да правя, защото понякога просто нещата излизат извън контрол. Но тъй като времето започна се затопля, птичките пеят, лятото пристига, всички сме щастливи, че вече пече слънце навън, не вали сняг, Алекс и аз решихме да направим един малък giveaway към вас, за да може в това прекрасно лятно време да се четете още една по-прекрасна книга. Както казахте в едно друго видео, колко има влогърски заложби, всеки път, когато види, че снимам, просто трябва да участва и той. Но по същество, книгата, за която ще участвате в giveaway, който правим, е Четирите цвята на магията на V.A. Schwab, издателство Emas. И за да покажем колко всъщност готини сме аз и Алекс, победителят няма да бъде само един, а ще бъдат трима. Имаме три броя Четирите цвята на магията, т.е. трима човека от вас ще спечелят от включилите се в този giveaway. За да участвате, условията са изключително елементарни, както по принцип се прави в повечето Facebook giveaway. Влизате в нашата Facebook страница, четат ли двама, намирате този пост във Facebook, споделяте го публично, много е важно да е публично, иначе няма да видя и не се класирате. Споделяте поста публично и отдолу като коментар в нашата страничка под това видео във Facebook, коментирате, че искате да участвате в giveaway. Всеки един човек може да участва само за една книга. Не може да участвате и за три. Може за една, за да може повече хора да спечелят и да има повече доволни. Времето за участие е от 1 до 15 юни, което 1 четвъртък до 15 четвъртък юни. Победителят ще бъде изтеглен на 16 юни чрез сайтът random.org, мисля, че се казваше, където е най-чисто и безпристрастно теглянето. Тъй като в предишния giveaway имаше хора, които се свързаха с нас, за да ни кажат, че нямат Facebook, но ни следят и искат да участват, сега ще направя едно малко изключение за тях, защото в крайна сметка всеки има право да участва. Отдолу в описанието ще ви оставя нашият мейл на четат ли двама, където всеки един от вас, който няма Facebook, повтарям, няма Facebook, може да участва. Единственото условие, ако нямате 18 години, да имате разрешение от родител, защото това са правилата. Тези, които ни пишат на мейл, ще ги включа допълнително към бройката, която реално се включи в Facebook. Победителите, искам да кажа, ще си получат книгите чрез Speedy или Аконт, зависи коя фирма желаете да се използва, но доставката ще бъде за ваша сметка. И така да обобщим. Играете giveaway за Четирите цвята на магията на V.A. Schwab и издателство Emas. Имаме три книги, ще ги дадем на трима човек. Всеки един от вас може да участва поведнъж за една книга. И условията за да участвате са: влизате в четат ли двама, харесвате четат ли двама, споделяте поста публично и коментирате отдолу под Facebook поста, не тук в YouTube, защото ако пишете в YouTube, не се зачита. В YouTube не. Ако нямате Facebook, просто пишете ни на мейла, който съм оставила отдолу, за да мога да ви включа и да участвате. Книгата е страхотна, абсолютно съм убедена, че много от вас ще се радват да я спечелят. Срокът ви е от 1 до 15 юни. И така, приятели, това беше днешното видео, това беше днешният giveaway. Надявам се да сме успяли да ви зарадваме по някакъв начин с идеите, които имаме за раздаване. Благодаря ви много, че бяхте с мен и с нашия BookTube канал Четат ли двама. Аз съм Райс, четете и вие, защото четем и ние. Чао, чао!